Здравейте на живо на Мариета Сивкова и Русин Ребров. Познавате ги. Тя е най-обаятелният кандидат за кмет на Ямбол, а той чаровният лидер на младите социалисти в областта. Добро утро на зрителите. Добро утро. Диана ТВ. Какво още спечелите на тези избори? Ами, мога да споделя, че в началото на кампанията спечелих доверието на своите партньори от Българската социалистическа партия. В хода на кампанията спечелих подкрепата и симпатиите на своите съграждани. А какво остава да спечеля? Нека да видим. Вие, господин Ребров? Аз спечеля доверието, вярата и надеждата на хората. Има ли нещо, което не направихте? Нещо, което не успяхте да кажете, госпожо Сивкова, вие? Водихме една изключително успешна, според мен, кампания, много организирана, с една ясна посока и ясна цел – победа. Какво не казах? Искам да кажа благодаря на партийните организации на Българската социалистическа партия, които ме подкрепиха, да благодаря на граждански, политически и професионални сдружения, на младите хора в Ямбол, които искат да останат тук, а не да емигрират, да благодаря на зрелите и възрастните, които искат да си върнат достоинството и оптимизма на своите деца, да благодаря на политическите си опоненти, които оцениха моята управленска програма и нейните приоритети и основни проекти. И искрено да благодаря на медиите, защото те осигуриха една много демократична кампания. Казахте млади хора. Сега ще се обърна към господин Ребров. В тази кампания бяхте във вихъра си. Да, разбира се, но не бях само заедно с мен бяха младите кандидат-съветници, моите приятели и младите социалисти. Така, смятам, всички се впуснахме и дадохме много от себе си. Мариета Сивкова с личния си пример ни увлече. Заедно писахме управленската програма и заедно се изправихме с едни истински лица пред хората. Ходихме и раздавахме тази програма, разговаряхме с хората, искахме да се срещнем с абсолютно всеки един ямболец, за да сме сигурни, че сме осъществили този контакт. Но и наред с това се спъвахме в много агитационни материали на нашите опоненти и така живо се забавлявахме с подхвърлените материали. Да не би да кажете, че политиката е нещо интересно за млад човек и забавно като вас? Сега ще ви кажа нещо, което вече всички знаят. Аз непрестанно следя това, което кандидатите за кметове на Ямбол говорят в медиите. Преди около 2 месеца някъде единственият човек, който говореше, това беше Мариета Сивкова. И от нейната уста звучаха едни думички като "милея за Ямбол", "искам да го възродим". Тези на пръв поглед странни думички. Снощи ми направи впечатление в предизборното студио. Почти, всички казвам, кандидати за кметове се размиляха за Ямбол, всички го обичаха, всички знаеха вече как да го възраждат. Аз съм съгласен, че е съвсем нормално да обичаш града си, но кажете ми вие, нормално ли е ние да го обичаме по един и същи начин? Аз лично смятам, че някой много сериозно приписва, но нека да не забравят, че той, който приписва, в крайна сметка получава лоша оценка. А кой получава високата оценка в политиката? Високата оценка в политиката получават хората и политиците с истинските и оригиналните идеи, които са хора, които могат да работят, вярват първо в себе си и могат да работят добре в екипи и с хората. Тези, които получават широка гражданска, експертна и политическа подкрепа. Искам тук да се обърна към всички млади ямболци този път да излязат да гласуват и преди да го направят обаче, нека много сериозно се размислят кой е истинския кандидат и кои са нейните бледи копия.
Чудесно обращение, госпожо Сивкова. Очевидно сте кандидатът на младежите. Какво научихте от тях и по-специално от вашите деца? Какви точно съвети ви дават те? От младите научих, че една предизборна кампания може да бъде преди всичко едно много интересно приключение. Наистина тези дни, които прекарахме с младите хора, бяха изключително незабравими и много интересни. А какво ме съветват моите деца? Децата ми казват да бъда все така добра и както дъщеря ми казва, искам винаги да бъдеш най-хубавата и усмихнатата. Това сигурно всяко дете го казва на своята майка. Ваша съвет към младите ямболци, към младите българи изцяло? Към младите хора искам да им кажа, че не трябва да бъдат апатични. Не трябва да бъдат безразлични към проблемите си, както в личен план в семейството, към проблемите на нашия град, към проблемите на нашата държава. И искам да им кажа, че и да ги призова да се образоват, да четат, да учат, защото само така могат да се изградят правилните критерии, за да могат да направят винаги за себе си и за града ни, и за държавата ни правилния житейски избор. Страхотни сте. Наистина ми беше приятно да работим заедно в тази кампания и пожелавам ви успех. Знаете, не винаги, не веднъж съм го правил, съвсем чистосърдечно наистина. Имаме обращение към хората, които на 23-ти вероятно ще гласуват и за вас. Не забравяйте, че трябва да гласувате само с хикс, никакъв друг знак, с син химикал и мъдро най-вече. До тогава успех. Утре 24 часа хората имат възможността да си помислят какво точно трябва да направят. Благодаря. Благодарим ви.